Обичаш ми се. С така обичам. Не. Ма, това е любов. Ти даваш сметка в какво се забъркваме. Яна? Каква компаньонка? Ако остане доволна от теб, ми дава 500 лева. Еми хубаво. Имай предвид, че ужасно невъзпитано да откажеш на дама. Що бира, що не ми каза? Столичани в повече. Глобата ви колко? Сряда от 21.30 по BTV. Хай ще го следвали с майките да гледаме филмове.